Аз сам не съм записал, бе. То пише фотоапарата в готовност. Моля, курс. На neko телефона ли ми? Българският бог на любовта. За теб, курвата, за теб. Не, как ми... Инженера си тръска долу по спалната. Чули, жено? Тръска по спалната направо. Тръска по Ай, ходи навънка, бе. Кой си пусти? Кой вика навън, като дома ли ме гониш, бе? Интересно. Само два пъти. Да? Да, бе! Чак, че инженера вече се е набил и да е намел лек, знака ми, не знам просто. Просто той не знае ми е къде. Ще не виж къде съм. Но къде го знам? От... Къде си шапката ти? Там... В Норвегия. В Норвегия ли шапката? Абе, ти не видиш шапката в Норвегия. Като изключим практиките, възможно ли е чадът си доста Но кой ти си имаш? Ей, ти си хуй. биохимично по происход. Ще ги Това се вкарам. чу. Не знам, къде се намира? Ма къде си? От сутринта още, 8:30. Абе, не, там много хубаво. Фагли ли имате цици, бе? Представя си, вие фагли ли имате ли цици, бе? В Англия имате вика цици. Цици. В България нямате ли цици? Не, там ще ги вземе за 24 часа и после ще ги върна. Там ще ви вземе за 24 часа и ще ги върнем. Той аз не мога да разбера, че съм до него. Той принципно никога нищо свързано не е говорил. Няма свързано, няма. Там това ще си не става лично. Мога ги пари да там и си турите нови. Един като грам. Аз ще ви дам пари да си турите нови. Сигурно. Футболист, да. Ще ми подадеш ли ти? Централен нападател. Виж какви шорти има. Да. Център на... Да. Къде ти остане? Опа! Не мога да разбера, аз не знам. Мъчи се да говори нещо. Много ти е хубаво цунката. Кой искаш, Тони? Динята. Много хубаво ти е цунката и искам да усетим два пъти. 4 пъти. Ако искаш мога да играем на цял нощ. Аз ще усетим. Дуанта. Атлантика. Искаш и Атлантика. А? Атлантика. Вихови, бубе! Какво? Той е първолист. Тя по-бавно ще цяла диското право. Помниш ли приветство? Ние вече сме знали. Да. Това се намърдал колата. Кога си легнал колата направо? Много портокали има там. Да, бе, там има много портокали с лиги. Ей, портокали ти казвам... Малко пъти се увиждава. Ти колко портокали си ще излезеш? Не ще, Карако. И не ще, аз само портокалите своите. Да. Кои?
Сили? Стига да го бе, почваш да ме дразниш, бе. Не, протоколи. Не, никога в живота. Той не пил. Тази ли? Гледай. Взели го млъки, бе, не те издържам, бе. Това гледа. Това прави. Хубаво. Бейте, татко! Може да ви свършим, Ти си мога да има температурка. Да, ще ви дам и една температурка. Мога да дам и един грецко. Иво, млъкни! Лулулулу. Има ли? Сигурно си? Здорово! Добре, смени картофчетата. Аз не мога да сменявам там. Иво, млъкни да се чуя сестра ми! Добре, извинявам се. Смени ли? Заповядай. Виждам си всичко тук между. Почна да си фърля телефоните. Четвърта фаза. Аз си... Оси. Ти не ме ли пиеш на вълчета, значи? Имаш още картофи, нали? Дай сокче или вода да пие. Тихо, това куче, тихо. Са в момента е куче. Инженер сега в момента е куче, тихо. Желая. Изпуши. Ма това прави. Добре. Той е куче в момента. Седи и лае, прави. А може и чакал да се кажете. Чуваш ли го? Значи не обръща очите така. Не обръща очите. Пошал връща погледа. Се пеня. Се пеняти трябва. То няма и да разбере. Какво мислиш? Той ми е шкула. Ще ми еш папа. Папата, не, май шкула. Шкула много голям. Слушай го, просто силите, ма. Не. Да ми го улигари, после да ми работи. Ако си се много улигарите, двете. Аз ще го дам. Загледам. Аз ще го дам, ама. Ево, добре, дали има малко дете? Ако си се улигарите, така образ. Не си се улигарите ли? Това е от лигавата площина. Так. Къде е тази лигавница? Хайде! Ало, прекъсна нещо. Абе, какво ме води пак? Какво не знаеш? Добре. Когато стане на годината, ще срещне да не трябва да знае. Не, не, не.